Под нулата. Без изход. Без изход сме били и често сме изпадали. Но боритостта ни е крепяла и сме побеждавали. Без изход да си е наистина гадно. Заобиколен от вълци, които те гледат кръвожадно. Живеем в страна, да, страна на тарикати, в която всички се стремят да бъдат богати. Всеки гледа да тарикате и на гърба на някой друг добре да си живей. Писна ми точно за това сега сме тук да ви покажем кое е ценностно и кое е за букука. Ударна е наречена нашата група и ще разберете защо. Защо? Защо ли? Защото доста брутални може да бъдем. И ако сте надъхани, ще ви покажем играта, ще ви разкажем, ще ви размажем. Да, ще ви размажем. Да, направо ще ви накажем. И ако някой продължава да тарикате, по-добре да си затрай и да ни смей. Хей, получавам от раз, лесно си дразня и избухвам аз. И за в час ще ви смачкам като фас. Ти сами от всякакви простоти, глизоти, тъпоти и всякакви долни мушинги. Чалгисти пропяха рап, а някои рапъри се опитват, но за съжаление само езика си оплитат. Сляпо, глухо и сакато. Микрофонът хвана и взе да си мисли за злато, но ще потъне като крава в блато в гадната чиня и ще изчезне като вик в пустиня. Някои правят каквото си поискат, нали са богатите, но някога ще рухнат като търговския център в щатите. Мразя всичката тая общност и хамилионщина. Стига вече, заприлича ми на копшина. Без изход, да, без изход. Така беше, обаче вече номера не минава. Без изход, да, без изход. Често сме били, но вече номера не върви. Без изход, да, без изход. Така беше, обаче вече номера не минава. Без изход, да, без изход. Често сме били, но вече номера не върви. 1, 2, 3, 4, 5. Микрофона е в мен и вече започва втория куплет. Това е ледения стил, вече е известно. Да задаваш тъпи въпроси, човеко е просто неуместно. Връхлитам върху вас и мога да се хвана на бас. С такива текстове и музики са малко хората като нас. Без изход, когато никой ръка не ти подава. Без изход, когато искаш нещо, но не става. Така беше, обаче вече номера не минава. Пловдивчаните идва. Някой обявява, ние пак сме тук. Да, ние сме тук да пук на всички тези, които ни спираха през цялото време до тук. На всеки букук. Поздрави от мен и моя човек точно сега. На всички, които правят лигави номера. Ударната група от централната част са тука. Майните пак забиха, за да покажат и на бълък какво се прави в Пловдив. И трябва всеки да разбере какво е яка музика и как ще ни нарече, като ни видят пак на сцената с микрофоните в ръце. Дали сме ние или нашите хора няма значение, централната част са на лице. Без изход, да, без изход. Така беше, обаче вече номера не минава. Без изход, да, без изход. Често сме били, но вече номера не върви. Без изход, да, без изход. Така беше, обаче вече номера не минава. Без изход, да, без изход. Често сме били, но вече номера не върви. Майна, иначе не е лоша фраза, майна.